Рекорден брой чужденци са пристигнали в Словения през последните 24 часа. Само през последната нощ страната са влезли над 3000 души. Междувременно тази сутрин Хърватия отвори границата си с Сърбия при граничния пункт Беркасово-Бабска и през нея бяха пропуснати около 600 души. Пунктът всъщност не се използва от няколко години, но се превърна в важна точка по пътя на бежанците към Западна Европа, след като Унгария затвори границата си с Хърватия. Потокът от хора, идващи от Македония през Сърбия, не спира въпреки лошото време, но какво точно се случва на границата през последните дни? Десислава Димитрова разговаря с журналиста от Сръбското национално радио Миленко Маркович, който следи ситуацията. Вие преди няколко дни бяхте на сръбско-хърватската граница. Каква е ситуацията в момента там? Како се време погоршава се ситуация с избеглицама? Слушаването на времето се влошава и ситуацията. По последни данни в приемния център в Опатовец, който се намира в Хърватия, недалеч от границата с Сърбия, се намират около 3000 души. Повечето от тях, около 2500, са влезли в Хърватия през граничния пункт Беркасово-Бабска, който вече около месец е основна точка по пътя на емигрантите. Трябва да поясня, че става дума за стар, запуснат граничен пункт, който от години не се използва и през него не преминава никакъв трафик. Там няма никаква инфраструктура, нито ток, нито вода. Съществува само един тесен път за обиколен от ниви. Всичко това допълнително усложнява ситуацията, в която се намират тези хора. Времето също е много лошо, през последните дни непрекъснато вали. Нека не забравяме, че говорим за областта Срем и всеки, който е бил там през пролетта и есента, знае колко кал се образува през този сезон. По този кален терен е много трудно да се премине, но точно по този маршрут много бежанци се опитват да влязат в Хърватия. Често обаче им се случва да паднат в кълта, да се изгубят и да не могат да намерят пътя, което означава, че трябва да прекарат цялата студена нощ в мокри дрехи. Освен това, наоколо няма никакви сгради, където преминаващите могат да се скрият, а само импровизиран палатков лагер, където обаче могат да се настанят само няколко стотин души. А това, което обикновено се случва, е, че вечер хърватите затварят границата, тъй като в своя приемен център не могат да приемат повече хора и тогава от сръбската страна остават около 2000-3000 души, които прекарват нощта на открито, мокри и изложени на ледения вятър. Очевидно нещо не е както трябва от хрватска страна. Изглежда, че хрватските власти, които имаха няколко месеца да се подготвят за идващата мигрантска вълна от Унгария, са напълно неподготвени за ситуацията. Много хора тук в Сърбия се питат как страната ни може да приеме и да се погрижи за всички бежанци, които идват на наша територия, а хрватските власти постоянно затварят границите и се стига до един наистина сериозен хуманитарен проблем. Нека да припомним, че бежанците минават през този граничен пункт, който не се използва от години, заради това, че Унгария затвори границата си с Хърватия. Точно така. Бежанците, които отиваха към Унгария, сега влизат през Прешево, откъдето влизаха и по-рано. Там е основният пункт, през който те преминават в Сърбия. Това е град в южната част на страната, на границата с Македония. Намира се на 400 км от столицата Белград и на 500 км от граничния пункт Берсаково-Бабска, където в момента преминават в Хърватия. В Прешево има два приемни центъра. Когато бежанците пристигат там, те официално подават молба за убежище и когато получат необходимите документи и хуманитарна помощ, някои остават да се изкъпят, да се преоблекат и да си починат, а след това продължават пътя си най-вече натоварени на автобуси, които най-често ги карат директно до границата с Хърватия. Автобусите спират на около 2 км от граничния пункт. След това бежанците вървят до границата пеша. Когато стигнат граничния пункт, от хуманитарни организации им раздават храна, вода, одеяла, топли дрехи и обувки. На мястото има и медицински екипи, които дежурят там. След това продължават пътя си, като изчакат в хърватите да отворят границата, за да влязат. През последните дни обаче се случва така, че те не искат да чакат, на няколко пъти те разбиваха ограждението от към хърватска страна. А понеже хърватските полицаи са малко на брой, обикновено отстъпват и ги пускат да влязат, защото просто не могат да спрат толкова много хора. Пощо хърватски полицаи има мало, они са обично отсклоне и пусте их да уджат, защото едностранно не могат да заустави толико люди. Означава ли това, че сега бежанците използват нов маршрут? Движат се отново от Южна Сърбия, но не преминават и не остават в Белград, както преди няколко месеца. Каква всъщност е ситуацията в столицата в момента? Може да кажа,
Они прочу кроз Београд, али се не заустављају у Београду, пошто је... Всъщност те преминават през града, но не спират в града, защото се движат по магистралата. Това е така наречения транспортен коридор номер 10. Те преминават по него. А по отношение на ситуацията в самия Белград, мога да кажа, че през лятото и началото на есента, той наистина беше транзитна точка за бежанците. Пътувайки от Прешево, по-голямата част от тях спираха за ден-два в Белград, за да си починат и да изтеглят пари от банките, които са им изпратили приятели и роднини, и след това продължаваха по пътя си. По-голямата част от тях за времето, прекарано в града, оставаха на палатки в парка край автогарата. След това поемаха пътя си тогава през Унгария, а по-късно към Хърватия. През последните седмици обаче те все по-рядко спират в Белград. Все по-често автобусите пътуват директно до границата, вероятно заради това, че наближава зимата. Искат час по-скоро да продължат по пътя си. А ако говорим за самото Прешево, за входната точка към Сърбия, там ситуацията се променя буквално всеки ден. Последната информация, с която разполагаме от там, е, че там в момента има само няколко стотин души, но когато аз бях там преди време, съм ставал свидетел на това само за 20 минути да се появят около 1000 души. Ще дам един такъв пример. Само този вторник през приемния център в Прешево са преминали около 5000 души. Толкова бежанци средно преминават на ден, но казано накратко, те остават в Сърбия средно по един или два дни. Ових дана, укратко, просек нихово задържаване в Сърбия е 1 до 2 дана. А какъв е званичен став Белграда? А каква е официалната позиция на властите в Белград и в Загреб? И какви мерки за сигурност се предприемат? Сигурност не мере предузима. Став сръбских власти от почетка био да свима кои уджу у Сърбию треба пресвега пружити... Позицията на сръбските власти от самото начало е била, че на всички, които влязат в страната, преди всичко трябва да бъде оказана хуманитарна и медицинска помощ и да им бъде предоставена възможност безпрепятствено да продължат пътя си към Западна Европа. За съжаление, Сърбия е преживявала бежанска вълна по време на войните след разпадането на Югославия в началото на 90-те години, с сърбите, прогонени от Босна и Хърватия. Така че не просто има изградена инфраструктура в тяхна помощ, но и самият народ проявява разбиране към бежанците. Не само хуманитарните организации са тези, които помагат, обикновените хора също се отзовават и носят храна, вода и дрехи. А като говорим за сигурността, интересен е фактът, че въпреки, че през Сърбия са минали няколко стоти хиляди бежанци, не е имало почти никакви инциденти. Нито те са създавали някакви проблеми, нито някой е нападал тях. От самото начало позицията на сръбските власти е, че не бива дори да се опитват да установят пълен контрол над бежанската вълна. Защото това не е възможно. Бежанците са оставени да си отидат до автобуса, да си купят билет и да продължат по пътя си. Може би грешката на хърватската страна се състои именно в това, че искаха от самото начало да държат под контрол целия бежански поток, да настанят всички в приемни центрове или да ги натоварят на влакове, с които да ги закарат към словенската граница. А в тази ситуация се получава точно обратното. Целият процес се забавя, ограничава се възможността Хърватия да приеме по-голям брой бежанци, за разлика от Сърбия, която досега е приемала всички, които са влизали на нейна територия и не е връщала никого. Сърбия показа, че може да ги приеме и те преминаваха през страната без никакъв проблем. Колко год люди е долазило, Сърбия е могла да ги приеме и они са прошли без никакви проблема към земя. Тази неделя в Брюксел ще се проведе поредната европейска среща за бежанците, където ще присъстват представители на целия регион. Какво можем да очакваме като развитие в бъдеще? Борби са избегличком талсом. Да, можем да предполагаме, се дешавати. Хърватска е няколко пъти рекла да заспада... Какво да очакваме ли? Хърватия вече на няколко пъти заяви, че няма намерение да строи ограда на границата с Сърбия. Но от друга страна, хърватското правителство не е напълно отхвърлило тази идея. Издигането на ограда обаче би отнело известно време и през това време по-голямата част от бежанците ще продължат да използват този маршрут. Ако все пак се стигне до поставянето на ограда, единственият път за бежанците остава този през Босна и Херцеговина. Министърът на отбраната на Босна заяви вече, че властите обмислят този сценарий, при който бежанците биха влезли в тези райони, е, че много от тях все още са размирни след войните през 90-те години на миналия век. Така че този път би бил много опасен за бежанците. В случай, че бежанците променят маршрута си през Босна, Хърватия няма да спре този поток. Това, което е важно да се спомене обаче, е, че хърватско-сръбската граница е сравнително лесна за преминаване. Теренът е равен, така че поставянето на ограда би било сравнително лесно и ще отнеме време
време, но не чак толкова. За разлика от нея, границата между Босна и Хърватия е доста по-дълга. Теренът е непристъпен, районът е слабо населен, защото там преди това са живеели сърби, които през 1995 са били принудени да напуснат домовете си. Тоест, става въпрос за една празна, ненаселена територия и Хърватия трудно може да контролира тази граница. С други думи, много голям брой бежанци ще са принудени да прекарат зимата в Хърватия. Границата и с Унгария е почти цялата затворена, това може да се случи и с границата с Словения и Хърватия просто може да бъде това място, където да презимуват. Значи ситуацията остава усложнена. Да, абсолютно. Иначе, що се тиче саме граница... Да. А иначе по отношение на самата граница, там където аз бях, понякога организацията е добра, понякога е истински хаос. Обезпокоително е, че поне по моите впечатления има доста жени, сред тях има бременни, има деца, пътуват цели семейства. Хърватия отваря границата на периоди и пуска хора от тези по-чувствителни групи. Жени, деца, възрастни и болни хора. Но това води до нови проблеми, защото не всички членове на семейството могат да влязат, разделят се семейства. Там, където са импровизираните палатки, се образува и много буклук. Той, разбира се, се чисти, но потокът от хора е толкова голям, че много бързо се образува нов. Когато се съберат много хора, застават пред граничните заграждения. Започват да протестират и настояват хрватската полиция да отвори границата. Започват да се бутат и в някои случаи по този начин успяват да влязат. Кога се накупи вече брой, стана пред гранично капио, гласно протестува и тражи да хрватска полиция отвори границу и онда или уджу с гуранје, или крену овден бутат.